Добре дошли! Заповядайте в арт-магазин Замъкът. Тук можете да срещнете произведения от различни жанрове на изящното изкуство. Живопис, графика, скулптура и фотография. И на приложното изкуство. Дизайн, включително и уеб дизайн, дърворезба, текстил, керамика и най-различни видове сувенири. В изложението участват със свои творби автори и художници от Бургас и от цяла България. Ще ви запленят разнообразието от бижутерия и много авторски, оригинални, уникални и рядко срещани, ръчно изработени бижута и изделия. От тук можете да отнесете със себе си прекрасни сувенири, които ще ви напомнят за Сарафово, бургаският Беверли Хилс и прекрасните дни, прекарани от лятната почивка и ваканция на море. Тук си дават среща керамични школи от цялата страна. Също така можете да си направите портрет на себе си или на свои близки и познати, от който ще ви остане незабравим спомен. Галерията предлага и голям набор от услуги, художествено проектиране на интериор и градини, уроци по рисуване, дизайн, уеб дизайн, ремонт на бижутерия, рамкиране на картини, гоблини, папируси и много други. Можете да направите своята поръчка вече и онлайн на www.art.zamakabg.com.